Обричам ли детето си, ако го кръстя на някой от рода си, на баба или на дядо? Ако вие сте се оженили за определен човек, омъжили, и сте се сродили с даден род, детето ви ще изпълнява родовите програми и ще носи информацията на рода, с който сте се сродили. С или без името, вие вземате цялата информация на рода, с който сте се сродили. Защото ние сме лоялни към майка си и баща си и към целия си род. През името обаче тече и родовата благословия. Защото, щом това име е родово, означава, че този род има нужда от вибрацията на това име. И с това име пристига и родовата енергия към вашето дете. Така че, кръщавайки го на няколко, вие всъщност взимате от неговата родова енергия, но родовите програми текат не просто през имената, а през цялата информация, която идва към вашето дете. На кого сте кръстили и вие вашите деца? Родово ли е името, което давате на детето си, или сте избрали нещо друго? Споделете в коментар.